нещо уникално ли е? Това не е никакво задръстване, човек. То към голем страна. Уникални кадри. Мен ли срещу човек? Така, уважаеми зрители. Стига, че това нещо после ще се гледа така. Да. Това нещо трябва да се гледа. Нека да предадем тези уникални, сега си само по фейсе. Предайте уникални кадри на цяла България, човек. Няма микрофон да записвам, бе. Или това микрофона. Уникално дръгливо конче, уважаеми зрители. Вижте само как си пасе от най-настрадната част от София. Той истински не покизва в този момент, защото е господар на пътя и със своите конска сила и половина. Къде е неговия стопанин? Неговия стопанин събира жица с зъби, което е добре за бизнеса. Пич, да не отиваш да пикаш. Добре. Кончето съвсем послушно го чака до ъгъла. Пасе. Или си мисли, че пасе? Какво снимам това конче? Зрители, пред най-големия инвестиционен проект на Балканите, мисля, че благодарение на усилията на нашето ново правителство, което е още по-добро от предишното, което беше по-добро от предишното и като цяло е най-добро от всички възможни правителства. Виждаме една американска инвестиция за София Тауър. Най-големия проект на България. Закрил в едни разпалители, в такива ужасяващи буклуци. Ето едва на често се снима това. Защото вече става голямо фокусното разстояние и най-малкото движение вече се отразява. Да, готов.